trovare i tasti. Tu puoi sapere tu la cliccina Zie Source. Spene Goshu Guvnotu. Bravo, non sappiamo. Igrata mi mogu che tu guvno. Quanto è nice. Ok. Bata na 14 damage. Znam. Je umka kotka do kouky oci. Blé. Opa. Bra, e tva povesti nego da kako napravim. Što čekam kada ješ si? Jedin od ljudi. I te pričakam. To ne se praje kad tebe. Dobar. Je li kako se praje sa? Rškaš kato, kato je taka, je taka rškaš. Levski umre. Ja se je dobro čukaj. Mim resko. Ajde svinja, evo tuka. Na tuka ne je cvitka to prse. Ajde družine. Čisto. Ja kaži se na horata. Kak sam ja trška, go tađiš. Kvati go za me, dva šta ti, kvati go za me. Kvati, jel si bre. На колко демич? 64. О, майко! Брат, аз стрелях на горите 100 хедшоти. Хакер! Братле, аз таки на горите над главата ти 100 хедшотна. Човече... Чай сега си познам момент. Значи колко, познай колко е в FPS вода, докато снимам. 100. И 50. Визикам се. Ами айде, включи си игра. 130. Значи и макс ми спада от 50 до 53 FPS ми спада. Добре, а Реза, какво ще кажеш ли те 4 хедшота подред, а? Какво ще кажеш ли 4 хедшота? Какво си ти, бе? Толкова те водиш 6 на 3. Кога? Играем 20. Добре. Опа. Брат, аз ако играя така, ще стигам много бързо. Ама ти не снимаш пълния клип, ти снимаш само отделни части от цикла. Те леви 65 демидж, бе. Бая лепиш. За нупче. Опа. 6 хедшота. Пешо, май тая направим продължение, защото аз толкова много киля, че нямаше няма и на представа, нямаше на представа, човек. Човек, къде си? Къде е това, бе? Де е 210 FPS? Аз сега не знам къде гледам, то толкова много пространство имам. О, ето те, бе. Ус. Де падна, видех къде падна. Дели на едно XP. Брат, един куршум и една надежда те убива. Станам един куршум сам. Дъде ще убив, колко XP си? Едно! Yes, бе, има един куршум. Опа, не, тук е един експлозив. Нарейко! Oh.
Скамча си те, ако горе да се чува бум-бум. Апа, зън-зън. Бум-бум. Това на край с тебе, яко на край. Туш! Кво ще каза това? Еми. Още 10 рунда трябва да... Мина! Чувай, какво става, бе? Де знам. Това беше това от тебе, бе. Бате, лагвам играта и върви с 140 FPS. Пред тебе това нормално ли? Разбира се, това е нормален комп. О, лайпите, бе! Брат, аз мога да ме целуваш, щеш ли? Толкова не мога да се целиш. Еми. Саш, ще си направи един челлендж, ще игра с лява ръка. Ей, но... Иди ме да умри, Колко ще му имаш, бе? Човек. На 100 кръв съм. Знам, аз те обсъдих. Ама... Право с още засиля с лявата ръка. И те вида, чакам те. Аз казвам, че повече делето миране аз няма да направя. Казвам те от сега. Не си знаеш. Сейчас повече делето миране няма да направя. И то разбира, че ако бъдете си спиеш си пъс, защото теб те е срам да видиш как някой тя мачка да такъв резултат човек и тебе ще е срам, бе. А в миналите клипа, клипове, кой та би? Ти, за запали качи даже, а те, които те бие винаги, ти не ги качи, защото те е срам. Не ми да, прав си. What? Че ще обаха? Горе, за теб! Леле, газ. Колко ти е? 36. Викаш, срам ме с фаща. Диди. Едно тази течът, човек, нека те на нубан. Що да е? Ех, ето. Буп, ти си дам демидж. Катуш. Ти че, майки, пъча свърши по-бързо, колко ти спешо я очаквал. В момента май сме на 6-та минута. Или по-малко. И аз те мачкам с 7 на 15. Това ще го кача в YouTube, изобщо не ме интересува. Качи го, ама те е страх. Дай ще го споделя във Facebook, на Facebook-а ти. Чу ли? Хората. Защо ще го споделяш на Facebook-а ми, човек? Така? Малко хората да те хвалят. Неща. Ти ще видиш. Аз съм слаб с неща. Що се правиш сега? Аз се правя по-добър от тебе, ама не съм по-добър от моите прави, които играят сега с човек. Много по-добър са. Къде съм де? Къде си, бе, идиот? Или взимаме рунда, или псуваме абсолютно! Селски! О, няма да псуваме абсолютно селски! О, почвам да те настигам, изобщо не ми пук. Аз казвам, че почвам да те чуя, не ми направиш. О май гол! О май гол! Да не мачеца! Добре, това, което казах, няма да стане. Стане след долу. Ох. Теле, брат, ако ти убия с 3 HP, не знам. Аз съм на 70!
Да, брат, на 3 XP да те убия. Пенте какъв си лук. На 3 XP да ме оставиш и накрая да не мога да ме отлиш. Чисто ми кадърно чисто. Човек. What? Човек, това беше много, много кръжко. Сега ще изнасиля в газа. Точно. Позна. Когато не му цели, взехте по 6 дейнич, то на том. Съм толкова точно, че нямам спирачки. Нямам спирачки. Ти на колко си XP? 27. Това го качвам в моя канал да видят хората как губа. Чули? Как е го като щеш? Къде е бъд гъз, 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 гъз. Е, брат, та... Успех да презаредат пеке чопа. Ама аз съм брат със старите скинове, затова не мога да те убивам. Не интереса. Аз съм свикнал с новите скинове и те мачках тогава. Мачка се. Кога па ще слагаме скинове? Аз единствения скин, който паза на АВП-то. Във въздуха да се. Е, ме мисля, че ще получим типа доста по-бързо, колкото печайно. А, не, спецът е млад мен. На 3 часа. Когато съм про, да се едно как ми. Найс. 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 Е, брат, колко? Сума бех. 39. Близото. Да. Бех тя. Аз слег в главата. Брат, стоното е по-малко 20. На 13 май бех, не знам. Да, аз сметам. 19, още един 19. Значи то рунд, ако го взема, се прекръсвам на педарас в CS. Ако не го взема, се прекръсвам на педал. Какво стана? Аз дойде да видих и граната да си лъж. Аз не видих. Готов, педал. Се прекръстих. Кон, опа, чувам нож. На педал се прекръстих. Ето те дома. Значи този... Рунт, ако го взема, се кръсвам на гей. Е, педерас. GG, победа. Секунди... До колко играем? Педерас. Добре, аз да считам, че аз съм победил или продължаваме да играем. Е, не ми дава това. Е, не ми да преключваме. Четех лепно още един път и... Еми, това ще от клипа, да много ви е харесало. Разбийте лайк бутона и да, и видяхте то клип. Видяхте то клип, мъчния резултат 14/21. Да, и разбийте главата на Пешо като мене, да я разбиете. Е така, хът. Айде бе. Уау, не мога да му целя главата сега. Вижте му целя главата на този. Аре, последен рунд играем. Брат, тебе ще те убия на това ясно. Нямаш шанс. Аре, чао хора. Довиждане.